Мога да ти задам личен въпрос, нали? Да. Примерно с брат ти, вие не сте в добри отношения. Това някакси не те ли натъжава? Не сте си говорили? Свикнах с годините. Вече 11-та година. 11 години не си говорите? Ами, рядко. Не се случва напоследък, позатоплиха отношенията ни, но пак рядко си говорим. Затоплиха, т.е. кой е причината? Говорим си, здравей, здрасти, как си, какво правиш? Това са ни разговори. Преди това не го правихме. А какво ви е разделил? Не знам, вероятно той не е съгласен по начина, по който аз се държа. Аз съм по-фриволен, освободен. Човек, аз съм човек на света, аз съм широко скорен човек, аз не съм в стадото овце, нали, повечето хора са овце, за мен една овца като каже ме и всички ти казват ме, аз не съм от тези овце, или аз съм мириносното овце, аз съм по-различно овца, аз съм далеч от стадото, аз не обичам колектива, искам да съм си различен и съм си такъв нестандартен, както изпях предпоследния си хит, нестандартните, различните за геовите, лесбийките, травеститите, транссексуалните, това са различни хора. Аз съм си различен също. Всеки човек по принцип е различен, уникален. Но той трябва да го покаже и на света. Имам комплекси също, но гледам да не ги показвам. Всеки човек има комплекси. Гледам да имам моята си позиция гражданска за много неща, устоявам я и може би затова много се харесвам и много не се харесвам. Нормално е. Но факт е, че по улиците никога до сега не съм бил напсуван от някого. Напротив, хората ми се радват, искат да се поздравяват ме, искат да се снимат с мен, целуват ме, прегръщат ми се едно, че съм бил на маса с тях. Разбираш, така ме възприемат хората. Хората, като сте гледа в телевизора, нали сме се в различни предавания, сякаш наистина ти си им близък. Такова ами, хората искат естествен да си. Не искат някой префарцунен, който да им се прави на супер звезда. Нали? Така, звезда, думата не ми харесва. Зити са по небето. Те искат да видят публична личност, но да се държи нормално. Искам да те върна малко назад. Кажи. Как реши да се занимаваш с музика? То ми е вродено това. Аз съм роден с гена да бъда музикант. Някой аз от 3 годишен пея. От 3 годишен пея. И съм знал, че ще стана известен естраден певец. Аз го знаех това. Ами майка ми пееше и е пела хубаво и баща ми не е искал тя да става певица. Тя искала да стане естрадна певица и така да ще учи. Не, по-добре да ни става. Майка ми е детска учителка, прекрасен педагог, бивша, но щом, може би не съм наследил нещо от нея. И баща ми свирише малко на китара, баба ми също хубаво пееше по бащина линия. Така че... Поверно, ген, цялата фамилия... Те ми са били изявени певци, разбираш ли? Ема сте пели? Ами явно, ама аз съм събрал по-малко от всичко, вероятно е станало нещо. Не знам, за мен това е свише, този талант, който се дава на всеки човек. Между другото, ти си кандидатствал в... консерватория. Да, но не са те приели. Четири години съм бил. Подред? Да. Кандидатстваш 4 години подред или са те приели? Подред не, защото имаше 2 нулеви години и съм ги прескачал и пак съм. Нулеви, смисъл... Да. Нали знаеш какво значи да, нулева година? Да. Винаги стигах до финал. Винаги минавах там. Политически изпит беше последен, имаше политически изпит и накрая ме нямаше в списъците. И наскоро научих причината от две места. Защо не съм бил приеман? Защото са ме смятали за хомосексуален и това много ги е притеснявало. Тогава, нали, хомосексуалните, той сега за хомосексуалните, аз никога не съм казал какво ми е сексуалността, който каквото искато и да си мисли. Това ги е възприяло. Георги Кордо, Бог да го прости, винаги съм си мислил, че той е бил причината да не бъда прият. Се оказва, че той много искал да бъда прият. Само заради това певицата Нина Светославова, разбрах. Не, я знам. Една от първите български певици в 60-те години. Тя от 15-20 години живее в Канада. Тя не е голям хит. На времето имаше един Пенио, който пя не е написан в Big Brother. Спомнеш ли? Да, сетих се. И той спя на песен на Нина Светослава. Летя с колата. Е, това е песен на Нина Светославова. Само, че тази песен е преводна. Нина е направена на български. Та Нина Светославова е била в комисията, аз тогава не съм я познавал, в комисията за актьорско майсторство. И там аз се правиха етюди разни, сценки, и тя е казала, че била против това аз да съм. Защото съм бил Женчо или не знам какъв си. Днес за първи път се запознах с тебе и така. Изключително сериозен човек. Много сериозен. И имайки предвид, че трябва да правя шоу и си викам как да му задам въпросите, които съм нормално. Си да. Ти ме, как да кажа, респектира. Викам, това е изключително сериозен, мислиш човек, анализираш. Викам, аз къде съм тръгнал с тия леки и глупави въпроси, които днес трябва да му задам. Съвсем сериозно.
Но ще те задам един от тях. Задавай ми каквото се поискаш, аз съм, обичам всяки провокации. Добре. Пловдивът звучи като Холивуд, но правилата са като в районното. Иска не иска, всеки гост отговаря на въпроси, а при мен даже отговаря и на собствените си такива. Време е да задам на Деян Неделчев въпросите, които сам пожела да отговори. Следва тройка пожелание. Тройка пожелание. Деяне, Деяне, Деяне. Тройка пожелание. Тройка пожелание. В тази рубрика гостите ми сами си пишат въпросите. Е, не всичко. Аз им ги прочитам, т.е. задавам ги вместо тях. Но тук те отговарят според своята професия, т.е. Ти си певец, така че ще трябва да ми отговориш пееки на въпросите. Готов ли си? Ще се опитам. Добре, ако искаш мое да загрееш. И така, първият въпрос е: какво ти е мнението за БГ шоу бизнеса? Трябва да ми изпееш отговора. В БГ шоу бизнеса няма никакъв шоу бизнес, а всичко е една анархия. Анархия! Супер! Всичко е измислено там. Втория въпрос е: с кого не би правил... Опа! С кого не би искал да правиш тройка? Тройки обичам да правя, и четворки обичам да правя, и петици дори съм правил, и четвърки да. Ще правя. Добре. И трети последен въпрос. Защо смени стила? Тоест, едно време беше нормален Деян, не че сега си ненормален, но нормален Деян с костюм, с вратовръзка, спокойна сцена, пееше италиански канцонети и така нататък, естрада, а сега Деян скача гол, пее чушки, дъртака, по-провокативен. Защо смени стила? Пей. Не съм сменял стила никога, пея всичко аз. И пея опера, и джаз, и фънк, и сол, и си пея в захлас. Но ви сте всички заблудени, и каквото ви се поднесе, само това гледате. Това ви се яде. Еми да, да. Благодаря ти, много яка. Паля! Тройка пожелание. Не, радвам се. Благодаря на Деян Неделчев за това, че се отби в Пловдивот. Сигурен съм, че ще запомни гостуването си тук. Особено след като изгледа рубриката Романтично. Въе! Романтично. Въе! Здравей тебе, бе! Аз съм зомбил, един от тримата, разбираш ли, кратци на трифазен ток, братя Манга Сера. По-известен съм като напрежението. А да, а вие сте с романтично. Бе, най-мъргавата рубрика в ефира на DCTV. Искам да ви разкажа какво ми се случи оня ден, бе. Значи вървя си като Парис Хилтън, жлинги, с малкия ми Йоркшир на име Снуп Дог из градската градина. Е, по едно време гледам някакъв чисто гол да тича, да скача, да пее и да събира всички едно време. Въе, викам си то, или е някоя куку, или има обща песен с купа, бе. Оказа се е двед, така. Веднага отидох при него, но викам, ш, брато, защо си гол, бе, по-дяволите? Да не си ти гепени дрехите нещо? Оне ми вика, не. Репетирам сцени за най-новия ми клип. Викам, какъв то клип, бе? Да не си някой порно актьор. Не, вика, съм певеца Деян Неделчев и кебаната. Кой? И кебаната. Кого псуваш ти, бе? И кебана ще ми вика. И кебаната на тебе, е! Оня пак започна да пее. Дъртака, дъртака, ела с дъртака в хръсталака. Викам, ей! В никакъв кръсталак не отивам с теб. Мила тук да изпееш някоя свясна песен. Викна го не защото е гол, е. Да не си помислите нещо. Аз съм хетро и отделно хитро сексуален. Викна го да изкарам някой лев от него, бе. Значи сложих една шапка долу на земята и то как запя. Ау!
Направо за половин час изкарах повече от държавната месечна издръжка на цялата ми фамилия, бе! Е! А ние сме горе-долу 60 човека, дед взимаме помощи от държавата. После, като разбрах, че изпечелил Златния Орфей едно време, преди да изчуроликах към Канарските острови, веднага се спретелих с толки банката. Хем да изкарам още пари от песните ми, хем да му гепа и Златния Орфей да го продам в махалата, бе. Казах ви, аз съм хитросексуален, бе. Е, айде, отивам да вляза в ролята на картица. И да го поискърта малко, бе. Трябват ми пари за зимата да си купа дърва. Всъщност, като се замисля, па ние двамата мом да съберем и съчки, бе. Е, Дияне, ай да съберем и съчки. Пловдивуд. Хареса ли ти романтично, бе? Да, много добре се превъплащаваш. Много ти благодаря, между другото да си пазиш Златния Орфей. Че съм бил? Хвърлил му око. Значи, аз статуетка нямам, защото статуетката се дава само на композитора. Тъй като аз представих, имам 4 награди в Златния Орфей за 2 години. Аз съм бил на 5 Златния Орфея, но от 93-та и 4-та година имам 4 награди. Та 93-та спечелих голямата награда, т.е. статуетката с композитора Хайга Шота Гасян и автор на текста Дялко Йорданов и аранжора Красимир Гиломезов. Значи ние сме 4 души в този екип. Само една статуетка раздава и тя отива при композитора. Yes. Аз получих само диплома, че съм получил голямата награда. А кога си тичал гол из градската градина в Пловдив? Защото Зумбил те е видял там да тичаш, да събираш съчки. Не знам, не е било скоро, аз Пловдив. Не съм бил скоро в Пловдив. Не си тичал. А всъщност идвах в Пловдив само за един ден миналата година. И то точно преди една година беше. Октомври, края. Да. Пак за някакво телевизионно предаване тук идвах. Но не съм събирал съчки тук. Той спомена хитросексуален. Какво е това хитросексуален? Е, значи, ако имаш предвид хомосексуален, хетеросексуален, бисексуален, нали, то идва от тези. Хитросексуален ще рече, не знам, пак нещо с секс е свързано. Ти хитросексуален ли си? Не, аз съм много наивен. Наивно-сексуален? Да. Си съм който, това не е наивно-сексуален. Да, да. И в секса съм такъв наивно-сексуален. Много ти благодаря наистина за гостуването. Също? За мен беше изключително чест. Благодаря. Знаете, за хубавата ирония, самоирония. Много ти благодаря. Имам така, каза, че не си звезда, но аз ти подарявам звезда, вече си звезда. Или поне имаш звезда. Звездите са горе. Ми вече си в моята книга. Къде тук да се напише нещо? Да, страничка, напиши ми нещо за спомен. За спомен? Да. Или някоя мисъл? Гледам тук колегите какво са писали. Много успех пожелавам днес на твоето шоу. С Башар Рахал. Следващия, моля. Да, ще. Пожелавам ти да не си следващия, а да си постоянния там. И само ще кажа на вашето предаване, че за всички роли в това шоу следващи, моля, имаше кастинг. Само за мен нямаше кастинг. Радвам се. Какво ти говори това? Би ли прочел това, което ми? Само напред на всички от предаването. Много ти благодаря. И аз. Жив и здрав да си. Подобно. И хорас. И хорас. Добре. Хубаво, приятели, това е за днес от Пловдивуд. Знам, че не ви е достатъчно. Знам. Знам, че искате още. Познато ми е това чувство и винаги съм така с нещата, които ми харесват. Разбираемо е. Но, по-добре да е така, вместо да се пренаситите и да не гледате отново шоуто ми в събота от 16.30 по DCTV. А също така може да гледате предаванията и на адреса ни в интернет. Pловдивуд.bg. Сега чао и помнете, не всичко, което блести, е звезда. Може и да са моите зъби нощен. Нали съм Мурдов? Чао!